Днес просто малко ще си поговорим. Здравейте хора, аз съм Мирела и добре дошли отново в моя канал. В днескашното видео няма да има забавни, смешни истории или скетчове или подобни, защото искам просто да седнем и да си поговорим и да ви разкажа нещо, което изживях преди известно време. Никак не е приятно, но ще се радвам да ви споделя тази моя история, която видях. И ако на някой му влезе нещо поне в главата, много ще бъда щастлива, защото темата е сериозна. Случката, която искам да ви разкажа, се развива преди няколко месеца, още когато работех в телевизията. Една вечер свършвам аз работа и тръгваме да си ходим с една колежка, тя ще да ме закара до нас с колата. И е всичко точно. Обаче на излизане от телевизията ни, отивайки към нейната кола, видяхме една какафония от хора, някакви следи от изтъркани гуми и разбира се веднага се спряхме за да видим какво се случва и дали някой има нужда от помощ. Оказа се, че е станала катастрофа. Катастрофа точно пред банката срещу моята телевизия и то не беше лека катастрофа. По-тъпото е, че беше на място, на което беше доста трудно да се случи такава катастрофа като цяло, но ето, че и там се случва. Телевизията, в която работех, е близо до летището, така че там се развива цялото действие, близо до летището. Та видяхме ние цялата тая какафония, отидахме там и видяхме, че има страшно много хора, които се опитват да помогнат да направят нещо и разбира се и ние. И гледката не беше особено приятна. Две коли бяха се блъснали, като едната от тях, доколкото спомня, беше джип или нещо такова. И в нея имаше трима чужденци. Не съм много сигурна откъде бяха, но се личеше, че не са от тук. А в другата кола имаше три момичета. Честно казвам, при тази гледка направо стомаха ми се сви. Дори и сега, като го разказвам, още изпитвам този стрес и напрежение в себе си. Та не присъствах на самата катастрофа, когато са се блъснали, но присъствах точно 3-4 минути след това. Удара беше супер силен и просто си лечеше по изтърканите гуми по целия тротуар. Доколкото стана ясно, чужденците са тези, които бяха блъснали другата кола. Но на тях нищо им нямаше. Но пък колата с трите момичета, две от тях, едното момиче беше с счупена ръка, другото нямаше външни белези, че има нещо, не знам вътрешно дали всичко е било наред, но на задната седалка имаше едно момиче, което буквално беше неподвижно. И наистина гледката беше ужасна. Не искам да изпадам в кой знае какви подробности, но само ще ви кажа, че имаше хора, които и държаха главата, докато дойде линейката, за да не се задави с кръв. И по принцип знам, че чувала съм поне, че при такива ситуации не е хубаво изобщо да се помръдва човека, който е катастрофирал, защото ако има нещо счупено, може да стане по-зле. Та както да е, изчакахме линейката дойде след около половин час. Случката беше далеч от центъра, така че предполагам за това се забавиха толкова, може и да е имало задръствания, не знам. И все пак останахме там с моята колежка, докато дойде линейката и се опитахме да помогнем с каквото можем. Истината е, че сега като ви разказвам тази история, не звучи кой знае какво, но когато наистина си присъстваш на нещо такова и го изживееш и го видиш, дори факта, че не се е случило на мен лично и слава богу, нали, не че си го пожелавам, но когато видиш нещо такова и го преживееш заедно с тези хора, които бяха там, които го изпитаха това, просто се променя цялото виждане за живота и за това как трябва да шофираш. Аз нямам книжка, не карам все още, но в момента имам планове да изкарам такава. Но това, което разбрах от тази ситуация е, че ако ти не искаш да си внимателен за себе си и не ти пука какво може да стане с твоя живот, то замисли се, че в повечето случаи не си намесен само ти, а някой невинен човек. Както в случая тримата чужденци не са внимавали. Те са невредими и тримата, буквално нямаха една дръскотина, но трите момичета бяха пострадали, които съвсем добронамерено отиваха към летището и очевидно щяха да заминават за някъде, не знам. Нямам идея какво се случи с момичето на задната седалка, силно се надявам тя да е добре, както и приятелките. И просто беше една ужасяваща гледка. Честно казвам, аз буквално треперех няколко часа по-късно и дори на другия ден още не можех да се осъзная какво видях. Смятайте колко бях разстроена, щом аз по принцип не пия уиски, прибрах се вкъщи, имаше останало уиски и си сипах чаша уиски и го изпих некс. Мисля, наистина ми беше много кофти. И също така се замислих как има неща, които просто не зависят от теб. И дори и трите момичета да се карали без да са пили или да са внимавали как карат и всичко. Просто в един момент се появява този джип с тримата чужденци, блъска ги и просто нищо не зависи от теб. На пътя. И не само на пътя, има и други ситуации, в които не зависят нещата от теб. Но специално за движението на пътя, смятам, че всеки сам за себе си трябва да отговаря, защото, както казах, дори да не ти пука за теб, в смисъл помисли, че може да се случи нещо с невинни хора, деца. И повярвайте ми, няма нищо готино в това
да се натряскаш едно хубаво и да се качиш зад волана, рискувайки собствения си живот и живота на невинни хора, както казах. Просто бъдете внимателни, ако сте шофьор или ако ви предстои да бъдете шофьор, както на мен, примерно. И нека се опитаме просто тези инциденти по пътищата да намалеят, защото специално в България не са никак малко. Ако някой от семейството на тези три момичета случайно гледа този клип, искам да кажа, че много съжалявам за това, което се случи. Силно се надявам всички да сте добре и всичко да е отшумяло. И смятам, че хората, които видят това видео, могат сами за себе си да си извадят някаква пулка от това, което аз преживях. И пак казвам, ако поне един е така от вас, който гледа и след това ще шофира, докато е пиян, се спре, мисля, ще бъда най-щастливият човек. И не веднъж съм казвала, обичайте себе си, обичайте живота си, не правете глупости, които да застрашават живота ви и бъдете внимателни, просто бъдете внимателни. Та така, това исках да споделя с вас, просто пазете се. И като за финал на това видео искам да споделя с вас за един конкурс, който ДЗИ организират. Става дума за конкурса Моето ДЗИ и за участието си в него трябва да изпратите рисунка, компютърна рисунка или дори видеоклип на тема безопасността на пътя. Всеки от вас може да се включи поведнъж във всяка една от категориите, така че пуснете креативното в себе си на свобода. Има условия, на които трябва да отговарят творбите ви, но тях ще намерите отдолу в описанието, както знаете всичко в описанието. А срока за изпращане на рисунки е до 30 юни 2018 година, а за видеосъдържание до 30 август. Рисунките ви трябва да изпратите на ето този адрес, който виждате на екрана си, а видеото и компютърната рисунка трябва да публикувате на този сайт, който виждате тук. Но всички линкове и сайтове ще намерите отдолу в описанието ми, както винаги, както и условията да напомня. И разбира се, ако се включите в конкурса, може да спечелите и награди. Пособия за рисуване, стативи, грамоти, таблети и дори печелившите рисунки ще бъдат отпечатани. Календар за учебната 2018 година до 2019. Знам, че сред вас има големи таланти, които биха искали да се пробват, така че защо не? И даже ще се радвам, ако се включите в конкурса, да изпращате нещата си и на мен, за да мога и аз да ги видя. Успех на всички, които искат да се включат и да видим кой ще направи най-яката рисунка или видеоклип на тема безопасността на пътя. Чао за сега от мен и успех!